Здравейте на 11 ноември с Култура БГ. Дата, според мен, значително по-важна от вчерашната 10 ноември, която свързваме с опити за обществена промяна, които до някъде се състояха, до някъде не. Но 11 ноември свързваме с 200 годишнината от рождението на Фьодор Достоевски. Разбира се, 11 ноември 2021 година. Изключителен късмет е да сме заедно на тази дата с професор Маргарита Младенова и професор Иван Добчев. Добре дошли. Добре, съвет. Добре. След малко ще започнем този всъщност абсолютно невъзможен за провеждане разговор за Достоевски, но поне ще се опитаме да си кажем няколко смислени думи. Ще представим едно ново представление «Лято и дим», най-новото заглавие в афиша на Малоградски театър зад канала. За постановката ще ни разкажат Анастасия Събева, Катерин Старешинска и Богдан Бухалов. Ще ви разкажем и за един проект наречен «Пете елемента и човекът» на Drop Down Community. За него ще си говорим с Алекс Атанасов и Васил Каркеланов. Да видим какво ни подготвя днес Александра Гюзелева. Здравей, Шани! Здравей, Дими! Още една премиера в Сатиричния театър тази вечер от 19.30. Всички обичат Гари. Така се казва постановката. Автор е много популяр, много известен в Англия драматург Ноел Кауърт, но почти непознат, непоставен в България. Театър в Лондон, един от театрите в Лондон носи неговото име. Пиесата, резюмето, написано от режисьора Андрей Аврамов, обещава да бъде доста интересна. С него ще си говорим, а и не само. Андрей Аврамов е и превел тази пиеса. Ще срещнем с Калин Сърманов, който е в главната роля, и една от младите актриси в театъра, Анджелика Джамбазова. Благодаря ти. Ние си оставаме на нашата тема. Фьодор Михайлович Достоевски, 200 години от рождението на един от абсолютните гении, смея да кажа, на човешката цивилизация, който професор Младенова някакси промени живота на всички ни, които сме го чели. Така ми се струва поне. Има ли въпрос? Разговорът наистина е абсурден. Как да се побере в минути това, което си заслужава да се каже и да се чуе. Малко е да се каже, че промени живота на всички, които са го чели. По-скоро може да се каже, че той събуди в тия, които са го чели, едни други лица, други хора, други мисли и други съзнания. Той не промени живота ни, той промени самите нас. Точно така е. Професор Добчев. Ами да, когато стигне човек до Достоевски в своето така развитие, просвещаване и открие Достоевски, това е друг свят. Това е наистина нещо много голямо, което ти открехва някакъв друг хоризонт, някаква друга врата към смисъла на живота, към смисъла на битието и на духа най-вече. Да, говорихме си преди ефир с вас за живота му. Това е нещо чудовищно изпитание. То му е наистина като дадено му от Господ наистина да се бори от самото начало, през всичко, през което е минал, през изпитанията, през болестите, през каторгата, алкохолизма, комарджийството, смъртта на децата. Какво не му се случва на този човек? И паралелно с това той разказва нещо, което е някакси отвъд личното ми е за цялата цивилизация. Това, за което той настоява, че само през страданието проработва съзнанието същински, това е неговата съдба. Това на него самия му се е случило. Ние с нашите студенти, когато нали, се опитваме да навлезем в това пространство, виждам колко им е абсолютно непонятно как и защо трябва да страдаш, за да мислиш. Нали? Че само през страданието съзнанието започва горещо да работи. И понеже Достоевски върви като един гениален автор, който познава страстите, познава човека, както Дмитрий казва, нали, там Бог и дявол се борят и поле на битката е човешкото сърце. Върви по-скоро като автор, който се занимава с душата на човека и какво вътре става, когато
дълдисаш в неговите текстове, ти откриваш, че той по-скоро се занимава с човека и духа, човека в битието. Човека има ли нещо друго, освен него, с което той да се съизмерва. Тоест той по-скоро за духа говори и там се заглежда, отколкото за душицата, нали, на човек. И това, как го е издържал, писането, не даже това, което му се е случило, е друга голяма тема. Може би все пак е... Аз така си мисля, че тук сте ни поканили, защото ние го се опитваме да го правим. Тоест не само да не, го четем. Не, много добре го познават, да, във всеки един план, далеч малко повече. Малко сме луди на тази тема. Ние 4 години стояхме в началото на 21 век с Алёша и Иван в долината на смъртната сянка. Минахме през версии, бяхме в Париж, в Насиги, довършихме Москва, Петербург, Букурещ, не знам си къде. Тук открихме новата сграда с тях. След което той продължава да работи вътре в тебе. Значи това, пространството на Достоевски, е нещо, от което ти пристъпил един път, не можеш да излезеш. Преди 3 години се върнахме отново към него с идиоти, бесове, да, които са живи. Сега и Бели нощи имаме, което е на двама съвсем млади проект, който спечели конкурс. Много чиста проба, душевен, духовен опит, който... Това да се опитваш на живо да го случиш е, как да кажа, някакси нашия жест за това, че до някъде разбираме каква мъка е творчеството и създаването. Каква ценност да открие, че най-важното, най-голямото нещо в този живот, в този свят, е детската сълза. Това е страшно да го сложиш. Страхотно. Като мярка. Като хоризонт. Да, смисъл. Да, доста страшни неща слага. Да. Професор Младенова каза за душата. Естествено, че той е и по някакъв начин и лечител на душата, защото това, което се опитва да направи, е много, много над човешкото съществуване и битие. Но в същото време той, не знам, той е невероятно, разбира се, гений, трудно, много невъзможно да бъде обяснен, преобръща ролите. Ето, защото стана дума за идиот, нали, преди 3 години прекрасната ви постановка. Но той е княз Мишкин. Той е една проекция хем на Достоевски, хем на Христос, хем на... Хем е човек. Хем е човек. И той е абсолютно непригоден за човешкия свят. И това е пък рикошета върху така наречения нормален свят. Идиот го нарича света. Ами да. Всъщност. И казва Ставрогин, който се появява доста късно в Бесове. Аз го извадих от сърцето си. А Ставрогин е някаква страхотна фигура, която през Бог, през отрицание на Бог, отбиване на Бог, стига до самоубийство. И това съм го извадил от сърцето си, казва той. В същото време Достоевски се застъпва за човешкото лице, за човешкия лик. Той се застъпва за отделния човек, като свят в света, а не за човечеството изобщо, за човещината изобщо. Това вглеждане в човека като свят в света е само това. Някакси да не забравяме, има, нали, за какво да сме го чели. И това... не само, ето в момента гледаме Бесове и идиот откъси. Не само да сме го чели, ами и да го мислим, защото вие, нали, това е за което и сме се събрали в момента. Вие го продължавате, вие продължавате да го разказвате, защото понякога на смели хора като вас, които могат да го увеличат, могат да увеличат неговото присъствие в нашия живот. Това е огромно изпитание и за вас. Това е, не е просто едно четене. Тук е вече развитие на всичко, което той разказва. Това, което той е написал преди стотици години, изпреварва в предупрежденията, в посланията за човек, в познанието за
истините на целия човек. След него вървят и психоаналитиците, и кой ли не. Това изпреварващо тази негова интуиция, проявено за свидетелство, защо не ни трябва? Той ни предупреждава за неща, за които ние не можем да се досетим. Тая всепозволеност се случва отдавна. Нали, той бие тревога. Какво става с човек, когато няма нищо над главата му, когато няма святост? Ами това се случва. Достоевски ни трябва утре. Но каква е способността ни? Имаме много голям проблем с разбирането на Достоевски. Каква е способността ни да го приемем в себе си, да се опитаме по някакъв начин, някаква поука да вземем? Ние сме неспособни вече да възприемем каквото и да било. Ами, да, аз точно за това се заех с тази глава на така наречения обезглавен роман Бесове, тази глава от Тихон, тъй като това е страхотна изповед. Това е изповедта на Ставрогин. И знайки за срещите му с Соловьов, който го е въвел в храма, така да се каже, го е въвел в истинската вяра. И негова е тази перифраза на Когито ерго сум. Срамувам се, значи съм. Значи съществувам. Срамувам се. Този момент за срама много важен, който днеска, като преупреждение, като патос, има страшно важно значение за според мен. Срамувам се, значи съм. И това за мен беше много важно като послание, важно като нещо, което трябва да сложим също днешния зрител. Ама не е съвсем така пък да няма усещане и разбиране. Нашата публика е млада. Как мълчи, как гледа и слуша срещите, какви въпроси задава. С студентите, като работим ни с първи курс, с моя клас 5 месеца стояхме в 12 фрагмента от петокнижието, големите романи, и то наживо. Те са с нещо по-други сега. В Страсбург правихме също спектакъл, Авек Достоевски, с студенти. И тези хора как откриваха, как влязоха, как откриваха този гений, този гениален писател. Извинявайте, че ще го кажа, но публиката на Сломато, сред която съм и аз, са хора ескейписти от заобикалящата ги реалност. Нали си давате сметка? В този смисъл те са една много малка част от обществото, което ни заобикали. Достоевски, това, което говори професор Добчев, срама, че извън личния си кръг на хора, които все пак размишляват, страдат, вълнуват се, борят се с живота. Колко хора гледате, виждате? Аз поне не виждам много хора, които умеят да си признаят, че се срамуват от нещо. Освен това, тази сила, с която той следва и тъмната страна в човека, Настасия Филипов, имаше една учителка по литература, която след Идиот плачеше, ама не от това, че е харесала, а беше разстроена от това колко не са идеални, колко не са христоматийни тези жени. И застана срещу мен и каза: добре, професоре, не можахте ли да ги направите малко по-добри? Как да се направи човека малко по-добър? Е голяма тема на Достоевски, но той не е съчинител. Не, той не е Бог и много добре го казва. На истината. Това... Струва ми се, че е много важно, когато говорим за Достоевски, да говорим и за вярата. Тя е много важна част от това, да, което той представлява, от това, което той пише. Тя присъства в всяко едно негово произведение, мога да кажа, което също е една от неспособностите ни днес. Ние днеска сме лишени от вяра. Трудно ни е да разберем какво означава да се довериш на една висша сила. А Достоевски го прави през целия си живот, който, пак казахме си, е чудовищен.
човек би трябвало да се скара с Господ, ако ти поднесе такава съдба, но той не го прави. Това е също някакси ми струва много важна поука от негова страна към нас. Професор Добчев. Да, това неговото е като съдбата на Йов. Наистина е страшно с какво е минал този човек. И как тази тема за да убиеш бащата, да убиеш Бога, как е, колко го е, истински го е вълнувал, колко дълго, колко страшно Иван Карамазов се занимава с тази тема, за да стигне до признанието в съда, че аз убих баща си. Това е някаква страшно изпитание, през което той е минал и го познава и знае, че не можеш да стигнеш. Трябва като Йов, нали, да не стигаш до проклятието. Да отвърлиш Бога, да го отречеш. И да стоиш в него. Че вярата и съмнението са две страни на едно и също нещо. Ние, когато бяхме първия път в Париж с 20 представления на Алеша и Иван, заведохме двама философи със себе си. Калин Янакиев и Деян... Как се казваше? Така, един по-млад философ. Избягаме фамилията. Имахме дискусия с френски философи и спора беше в това, че те го четат по-психологически, по-в човека, да, а пък ние прекалено теологически. Ние някакси не изключваме напрежението между човека и Бога. Ама ти не можеш да махнеш тази тема от Достоевски. Той цел е точно в това човека под Бога или човека без Бога. Това, което твърди през порожденията си, през образите, че ти, когато убиеш Бог, убиваш себе си. Вярата си, ти без нея си загубен, не си цял, не си човек. Не е толкова невъзможно това да бъде разбрано, защото не става дума за ортодоксални постулати, а за този импулс на живия човек да вярва. Ние живеем в свят, в който понеже вярата е малко и доверието е малко. Доверието е порождение на вярата. Как ще се довериш, ако не можеш да вярваш? Ми ние нямаме доверие един на друг. Всеки от нас сам на себе си. Това е което казвате. Ние първо на себе си да се научим отново да вярваме. След това на околните, след това и на Бог. Но огромни са тези теми, огромни дълбоки води. Аз много ви благодаря, че бяхме заедно точно на днешния ден и много ви благодаря лично пък и така за това, което правите с Достоевски, защото това е, пак казвам, едно отваряне на врати на публиката, на хората, да, на млади хора, които те първа се запознават и през тези представления влизат в темата Достоевски. И ви благодаря и се надявам, че ще го правите, в което не се съмнявам. Благодаря ви. Благодаря ми ние. Благодаря. Отиваме при Александър Гюзелева, която разбрахте в Сатиричния театър. Здравей, Дими. Тук ни очакват съвсем различно настроение от несъмнено гениалните, но мрачни селения на Достоевски. Тази вечер премиера на постановката «Всички обичат Гари». Заедно сме с режисьора Андрея Аврамов, с Калин Сърменов, който е в главната роля, и с Анджелика Джамбазова, която е много от най-новите попълнения в театъра. Нека да започнем с автора и с вас, тъй като вие сте подбора на пиесата, изглежда е ваш, вие сте и превели пиесата. Да. Ноел Кауърт, не поставен тук в България. Ами, преди година и половина така излезе едно представление на тази пиеса в Лондон, което бра всички награди, Лоренс Оливие и други, и се игра при голям успех. Викаме, чакай бе, какъв е този автор? Нали? Ми изобщо не го познаваме. Така и се оказа, че това е един наистина много плодовит, много известен и много тачен в родината си автор. Тогава викам, като прочетох пиесите, казвам, този отепало за нас, както се казва. А отепало ли се за актьорския състав и за сатиричния театър? Точно това имах предвид, защото
както сюжета, така и състава, който е на действащите лица, като че ли е предназначен за сатиричния театър, и затова преведох пиесата, предложих я на ръководството на театъра. Те с радост приеха и въпреки пандемичните условия, в които работихме, тая вечер се надявам да имаме и успех. Всички сте в добро настроение, така че някакси се усеща успеха, който ще бъде тази вечер. Калин, вие сте в главната роля на Гари. Какъв е вашия човек, вашия персонаж? Едно от нещата, които много ми харесват в текста е, че имаме сюжет, който сам по себе си разказва една история, но има и един втори план, който за мен е по-интересният. Вторият план е начинът, по който всички се възползваме от другите. Mm-hmm. Как никой не обръща внимание на това, кой колко може, възрастен ли е, не е ли възрастен. Извинявай, че малко пред теб. Да не създаваме напред. Майка ти да те види, майка. Да. Светле, да поздравим. Светлете да поздравим. Да, Анжелика е много свестна момиче, стане артистка от нея. Казвам го съвсем сериозно, стане артистка. И начинът, по който се възползват от него, в случая от героя. Така че за мен това най-много ми харесва, още когато започнахме с него да говорим. Иначе разказът е за това, как един артист, не знам защо съм разпределен аз в тази роля, в края на кариерата си, аз мисля, че сега започвам, то се оказа. Между другото има доста такива покритие между него и мен. Той също е на 57 години. Аз съм малко по-млад. И той лъже като мен през цялото време. Но един човек в края на кариерата си, който през целият си живот се опитал да бъде наистина верен на това изкуство. Не говорим за качества. Актьор. Да, актьор на театъра. По какъв начин, разбира се, това е друга гледна точка, зад кулисието, по какъв начин той оцелява, по какъв начин продуцентите, по какъв начин режисьорите. И това, освен всичко друго, е един такъв поглед, който се надявам, че бъде, абсолютно съм убеден, че бъде интересен. И снощи го играхме на публика и резултатът беше повече от добър като коментари. Въпреки нашите страхове и притеснения, Анжелика беше това много добра. Нормални все пак, понякога притеснения и страхове. Да, без това не можем да минем. Но тази многопластовост може би прави този автор толкова значим и много се радвам, че ние сме първите, които дръзваме да го правим. Да. Анжелика, вие сте съвсем скоро част от сатиричния театър. Да. Каква е вашата героиня? Моята героиня Дафни Стилингтън е от типа жени, който сега в днешно време е малко трудно да се срещна, защото тя е истински мечтател, истински романтик, безобразно влюбена в Гари Есендайн, в героя на Калин, и готова така да се бори за любовта си с зъби и ногти. Независимо той дали желая да я приеме, дали ще има ответност на чувствата, тя така е готова да направи абсолютно всичко, за да бъде заедно с своя любим. Силвия Лучева също играе, можете да кажете, за избора на актьорите. И за сценографията Марина Янева, сценограф, и по някакъв начин автора присъства в декора. Да, има го този момент. Ако случайно камерата покаже част от декора, ще видите оригинални плакати на същата пиеса и други негови, на същия автор, спектакли, снимки, в които присъства самият автор. Това е един вид, как да кажа, автошарж, защото той е не само драматург, той е актьор, той е поет, той е композитор, той е носител на Оскар. В Лондон има театър на негово име и много жалко, че досега не сме минали покрай него, но актьорите, които играят на този фон, са не само Силвия Лулчева, това е Александра Сърчаджиева, това е Мартин Каров, това е Петю Калчев, Кирчо Бояджиев, Добринка Гецова, дано не пропускам някого, но Борислав Захариев, разбира се, който играе важна роля в спектакъла. И ние бихме искали по някакъв начин публиката да усети, че това е едно намигване към самите нас, към самите театрални хора. И в този смисъл иронията, с която се отнася автора към собствената си персона, играе голяма роля. Британски хумор очаквам при всички положения. Анжелика, какво е за вас да сте сред всички тези актьори? Част от сатиричния театър?
знаем каква е историята му. Внимавай. Огромна чест. Огромна чест и огромно предизвикателство и отговорност за мен. Аз съм изключително респектирана от всички и понеже съм толкова млада и неопитна и се притеснявам дали успявам така адекватно да им партнирам, дали успявам да стоя на едно ниво с тях. Те ще кажат, надявам се, че успявам и се надявам от сърце да мога да допринеса за развитието на театъра и... Да. И така, както виждам, ви подкрепят доста на добър час. Последно да ви питам, доста премиери имате в този сезон, независимо от COVID-обстановката. Пред каква публика играе Сатиричния театър в момента? Едно от нещата, в които аз вярвам дълбоко е, че за да запазим усещането си за светлина и смисъл, ние трябва да работим. Независимо какви са условията и ситуацията. Никога не се оплаквам и смятам, че няма и смисъл. Да, такива са реалностите. В тези реалности ние тази вечер имаме пълен салон. Даже имаме молби да нарушим правилата. Тоест толкова желаещи имат да го видят. Не мога да кажа нищо друго. Тоест ние полагаме усилия да работим. Да, редуцирахме си по някакъв начин репертуарния план, променихме доста неща по проста причина, че в момента ние работим тези условия с сертификати. Не винаги всички, ясно е, няма какво да го казвам толкова пъти е повтаряно, че на тези 20%, ако ще са 20% от вакцинираните, могат да идват на театър и така нататък. Но положението е такова, ние не се оплакваме и работим и смятам, че това е единственият начин да се запази духа. Много ви благодаря, на добър час още веднъж. Чула ви Господ. Дими, към теб. Благодаря, на добър час. Сега ще ви срещнем с баритона Бенджамин Апъл, носител на наградите Ехо Класик и Грамофон. Тази вечер от 7 вечерта в зала България той ще бъде солист на Софийската филхармония, а на диригентския пулт ще застане легендарният немски диригент Клаус Петер Флор. Програмата включва симфония номер 49 «Страста» от Йозеф Хайден и песенният цикъл «Песни за мъртвите деца». Колко хубаво звучи от Густав Малер. Вижте повече в репортажа на Даниела Лалова. Известен е с рециталите си на фестивалните сцени в Единбург, Барселона, Лийдс, Оксфорд, Антверпен, както и на най-големите концертни сцени. Преди 2 години дебютира с рецитали в Съединените щати, в Нью-Йорк, Портланд, Нью-Орлианс и Вашингтон. Баритонът Бенджамин Апъл е поставен в авангарда на новото поколение песенни изпълнители, а през 2016 година получава наградата за млад артист от списание Грамофон за концертните му рецитали и оперни образи по мнението на публиката и критиката. Споделя, че е щастлив да застане пред българската публика и очаква срещата си с нея. Според мен да бъдеш певец е нелека задача и талантът не е всичко. Около 70% от времето ми преминава в звукозаписното студио и в репетиции, а останалите 30% са зад бюрото в писане и създаване на музика. Благодарен съм на хората, които са ме подкрепили и продължават да ме подкрепят в живота ми, особено когато става дума за музика. Някои от тях се превърнаха в ментори, които ме накараха да повярвам, че имам силата да застана пред огромна публика и да пея. Вярвам, че е важно и да знаеш точно колко и какво очакват хората около теб в професионален аспект, защото иначе напрежението е неописуемо. Имах няколко периода на емоционална криза в живота ми, когато не бях сигурен как точно да постъпя и как да се държа. Беше ми трудно, признавам си, но музиката и връзката ми с публиката ми помогнаха да се преоткрия и да се справя с този труден период. В този свят няма нито политик, нито певец, нито актьор, който да е обичан от всеки и ми отне време да приема този факт, че просто няма как да бъдеш харесван от всички. И това е напълно нормално. Музиката е нещо великолепно и неописуемо. Защото има незаменима сила, която винаги ми помага в правилните моменти. Когато съм тъжен или ми е трудно, се обръщам към нея и всичко става по-лесно. За мен тя е най-прекрасният начин за комуникация, защото можем да се разбираме без думи. В началото на пандемията всеки се опита да предаде посланията в музиката онлайн, но някак си останах резервиран към тази идея, защото мястото оказва огромно значение.
Живата комуникация е ключова, особено с публиката. Те усещат енергията, която се опитваме да предадем от сцената като музиканти по време на изпълнението. Това ми липсваше много по време на пандемията и сега съм повече от щастлив, че мога отново да се кача на сцената и да правя това, което обичам най-много, да пея. Надявам се, че тепърва ще имаме възможност да заставаме пред публиката, защото всеки от нас има нужда от зрители, които придават смисъл на това, което правим. С всеки изминал ден оценявам това, което правя все повече и повече, защото преди да се отдам на музиката, се занимавах с бизнес и това е и образованието ми. Видял съм другия свят и определено намирам повече смисъл в музиката, защото се чувствам свободен. Въпреки пътуванията, въпреки отменените полети и трудностите всеки ден, намирам сила да давам най-доброто от себе си в музиката и ще го покажа на сцената тази вечер. Обещаната най-сетна тема лято, един премиер в Малък градски театър зад канала. Наши гости са Анастасия Събева, режисьорката на дългоочаквания спектакъл, Катерин Старешинска и Богдан Бухалов. Добре дошли. Как сте? Всичко наред ли? Нали, няма притеснения от факта. Вие сте, разбира се, преуморени. Този автор не е лесна работа, нали? Не, Анастасия? Никак не е лесна. Как пък стигнахте до него? Това е наистина той... Не можем да кажем, че е рядко поставен в България, но лято един... Даже напоследък е рядко поставен в България, честно казано, а лято един пък май е поставен само веднъж. Само веднъж? Лято един е много рядко, аз за това казвам, защото Тенис Уилисън е познат. Да. Лято един като че ли остава рядко поставена пиеса, защото е писана едновременно с Трамвай желание, която има главоломен успех. Лято един като че ли оставя в сянката на Трамвай желание, същевременно е разкошна пиеса. Изключителна. Самия Тенеси Уилямс много често е казвал, че най-много цени в творчеството си взаимоотношенията между Алма и Джон. Всъщност като един от най-големите така върхове в неговото писателско творчество. И техните някакси чувства, емоции, преживяванията, които изгражда между тях и двамата. Така че е странно за мен, че Лято и Дим не е толкова поставяна пиеса. Но може би и защото е доста сложна. Сложничка е и тук изисква един много концентриран актьорски състав. Да. Много концентриран, много подготвен театър. Аз съм много щастлива от някакси от подкрепата на госпожа Бина Харалампиева, от подкрепата на целия театър, който някакси хората тръпнат и се радват за всяко нещо, за грима, за осветлението, за звука. Всички са много някакси обгрижващи и добронамерени. И да, рядко театър има такава атмосфера, да, както в Малоградски. Да. Абсолютно е вярно, да, това нещо. Да, някакси е възможно да се случи, а не просто някакво амбициозно изхвърляне на едни младежи, които сега тук. А не, някакси мисля, че има шанс да стане едно добро представление, зряло и чувствено. Господин Бухалов, това е също едно голямо изпитание за един млад актьор, защото Тенеси Уилямс ни удря под ваша мара и каза, ай сега да ви видя, оправете се. За вас, предполагам, няма как да не е било така. Да, даже повече от ваша мара ме е зашлевил Тенеси Уилямс. Да, за мен конкретно беше, от моя гледна точка, беше много сложно, но много интересно в същия смисъл, защото точно тази пластика и тези взаимоотношения между хората и как те се разминават реално и как едни двама души, които между тях има някакво истинско привличане, някакво усещане на съвсем друго ниво, реално контрастира с апатията и инертността на самото общество в историческия контекст. И да, за мен беше много сложно там. Вътре вече пластовете в текста са много, много интересни, много, много трудни за разбиране в някои отношения. И да, той като всяко Каталин и Тенеси Уилямс, той разказва, той е един добър психолог на човека. Преди малко си говорихме с професорите Добчев и Младенова за също, за психологията. Всъщност, като напишеш дали ще Достоевски, дали ще Тенеси Уилямс, дали ще Чехов или който иде,
всъщност това са добрите разказвачи на човека и Тенси Уилямс това прави с Лято Единия. Така е, да. Особено при него е много интересно, защото повече от пиесите му разказват реални събития, които са се случвали на него самия. И затова той е един от най-така честните и чувствителни автори, защото засяга себе си във всеки текст, който пише. Както Достоевски казва, същински ад е страданието, човече, не можеш да обичаш. И това е нещото, което се проследява в тази пиеса. Да. Не просто разминаването ми, този крах, в който виждаме едно момиче, което вярва в душата и стига до това страдание, че вече не може да обича. Да, винаги съм се питал как един актьор след подобна пиеса, след подобен процес, защото знам колко е труден, колко е... Особено в настоящата ситуация, която съвсем вече ни побърка всичките. Да. Как се възстановява, как излиза от тия образи? Много трудно. Мисля, че с Анастасия работихме много честно и безкомпромисно. И така да се каже, оставихме малко кръв по сцената. Няма друг вариант. Неизбежно. За да стане хубаво, какъв е другия вариант? Да. Или даваш всичко от себе си и умираш, да, като лебеда. И като че този автор не ни дава възможност. Ако искаме да стане честно, откровенно и истинско, няма как всъщност да не се пролее кръв по сцената, защото чувствата са толкова дълбоки, крайни и някакси... Виждаме откъси. Пресни. Пресни от вчера. С нощи в късна доба ние ги получихме. Да. И виждаме прекрасната сценография. Да. Да, идеята всъщност да е като картина на Магрит. Да. Ами, хайде да уважим и другите от екипа. Да, не бъдете всъщност... егоисти само. Да, всъщност сценографията е дело на Ивайло Николов, музиката на Миленко Кошаров. А пък иначе на сцената ще видим наистина завидния и разкошен състав на Малък градски театър зад канала. Освен двамата млади тук до мен, там са Пенко Господинов, Василена Атанасова, Весела Бабинова, Иван Петрушинов, Христо Пъдев, Малин Кръстев, Георги Кацарски и една съвсем млада студентка, Велина Георгиева. Ми добре, ца, няма стари студентки да взимате, разбира се. Моля, съвсем най-младите взимаме. Да. Наистина това е звезден състав, казано в клиширан вариант. Да. И е прекрасно, че... Нескромно казано, мисля, че така, всеки е доста добре на мястото си и разпределението е, така да се каже, добро. Да, много, много жалко, че в такъв труден момент за изкуството се появява подобно заглавие, защото наистина това ограничава до голяма, не до голяма, до една степен посещенията. Така е. Понякога е на... Така. Умеят. Чувстваш се доста обезкуражен и някакси безперспективен в тази ситуация, защото каквото и да се случи с тези мерки, с тази цялата ситуация, която е много сложна за управление и изобщо за менежиране, но от друга страна, в крайна сметка, няма може би лесна ситуация за изкуството. Така си казвам понякога, защото сигурно винаги е било трудно, винаги има някакви неща, които не се получават. Така че, да, когато нещо има да се случи, е хубаво да се случи. И днес имаме повод да сравним, защото нали, 200 години отрежението на Достоевски, да сравним с неговия живот и да си кажем, Боже, че Боже, да, никакви проблеми имаме, никакви проблеми нямаме. Супер смисли. Ами, да обобщим, как се казва, и да поканим добрите, вакцинирани и желаещи да се тестват хора. Да посетят това представление, защото наистина грехота да не се види. Да, в крайна сметка, това е Тенси Уилямс, Лято и дим на Софийска сцена от не знам от колко много години вече. Утре на 12 ноември е премиерата, следващата дата е на 20 ноември, нощ на театрите и вече мисля, че на 4 декември редово представление. Прекрасно. Така или иначе, Малък градски театър не е някакво огромно място, така че хората то време да си запазват билети. Все пак то и освен ваксините и ограничения, пространството, не знам вече какво стана там. Но, както се казва, аз ще бъда, бъдете и вие, уважаеми зрители, на това представление на Добър час от сърце. Благодаря много. Сега ще ви разкажем за едно рядко изпълнявано, дори в световен мащаб произведение, концертът за три пиана и оркестър от Волфганг Амадеус Моцарт. Той ще бъде изпълнен утре вечер, петък, на Русенска сцена. Вижте от кого и как.
Концертът често е наричан Лодрон, защото е поръчан от графиня Антония Лодрон за трите й дъщери. Двете партии са равностойни, а третата за по-малката дъщеря е малко по-лесна. В този случай тя се изпълнява от диригента Димитър Косев, точно за да има възможност да ръководи оркестъра. Но разбира се, Моцарт е мислил много по-мащабно. Моцарт за тройния концерт за пиано е уникален по-своему, защото той е пригоден третия пианист да е и диригент. Улеснена е партията в моменти, за да може той да и да дирижира, което е също улеснение за мен. Но все пак чувството да бъдеш солист е уникално и се радвам, че мога отново да застана така. Идеята да бъде изпълнено произведението на Моцарт е на Евгений Желясков, учител на двама от изпълнителите – Димитър Косев и Божена Петрова. Ние не само се познаваме и сме приятели, сме една школа. Начинът, по който ме е учил мен и е учил Божена, е един и същ. При един и същ човек се изгражда един и същ характер, изгражда се един и същ маниер на свиране. Така че ние няма нужда от това начално познаване на хората, начално познаване на свирането. Ние сме изградени по един и същ начин. През всичките 12 години, които съм бил при него във всеки ден, всяка седмица. Така че ние сме едно. През многогодишния си опит Евгений Желясков споделя, че не знае композитор да е създавал концерт за три пиана. Произведение изключително трудно за изпълнение. Затова и се е спрял на своите ученици. Ние с Божена от много години имаме желание да направим нещо заедно. При няколко години започнахме да се готвим за двойния Моцарт. Можа да стигне времето да го осъществим. А сега, понеже Димитър Косев от 2-3 години вече е в Русе, но там дойде нашата идея да свирим и тримата на такъв концерт. Това е един от малкото концерти за три пиана. Много рядко се изпълнява по технически причини, но е много хубав. По света се свири. Оказва се, че да се намерят три рояла за изпълнението на концерта на Моцарт не е било никак лесно. Оказва се в един момент малко сложно, защото ние имаме два концертни рояла, но трети нямаме и трябваше да вземем от някъде, което е доста скъпо начинание. И в крайна сметка решихме да използваме нашето малко роялче от операта. Нашите колеги съвсем доброволно го пренесоха, по стълби мъкнаха тежести, само и само да се осъществи този концерт, защото той е много сладък и приятен за публиката. Утре вечер, освен концерта за три пиана и оркестър, русенската публика ще чуе още две от най-изпълняваните творби на Моцарт – симфония номер 41 и увертюрата от операта «Отвличане от сарая». И така, отдаваме се на проекта «Пете елемента» и човекът на Dropdown Community. Алекс Атанасов и Васил Къркеланов са тук при нас. Добре дошли. Добро утро. Добре заварили. Много се радваме. Днеска имаме само прекрасни теми, чудесни хора като вас, с които обсъждаме. Настроението е приповдигнато да се отдадем на човека и неговите пет елемента. Разкажете повече, разбира се. Този проект започна преди около година и половина, може би, когато дойде първата вълна на пандемията и нашите концерти отпаднаха. Тогава ние решихме, че явно няма да го бъде най-вероятно с концертите за 2020. Не знаехме кога ще се върнем към нормалното и решихме да си канализираме енергията в нещо ново, като с помощта на Васил Къркеланов, прекрасния режисьор и оператор, сценарист, фотограф и какво ли още, не? Да, и композиторът Иво Пълнов. Сглобихме един албум от 5 пиеси, които са кръстени на елементите, като всяка една пиеса носи името на отделна природна стихия. Имаме въздух, огън, земя, вода и сме си добавили пети елемент пластмасата, който също символизира човешката намеса в природата и катастрофите, до които тя води. С помощта на Министерството на културата и Национален фонд култура успяхме да осъществим този проект в един много голям период от време. Също с ние буквално до преди около месец-два още работихме по финализирането му. И всъщност беше изключително голямо изживяване за този оркестър. Мислим, че такова нещо не се е случило до сега в България. И сме много, много развълнувани, защото сега всъщност плода на целия този труд ще излезе наяве в зала България тази неделя в 7 часа. Да, предстои премиера.
с живо изпълнение на музиката на проекта пред един голям екран. С... Да, защото е много важно тази красота да я видим, да, защото той е уникално. Той е технически интересен, защото целим да постигнем пълен синхрон между музиката и кино, кратките форми. Това са всъщност едни киноимпресии, обединени в една голяма, някъде около 200 на минути. И целим така емоционално въздействие върху публиката и замисляне по някои сериозни теми, много по-сериозни от моментно актуалните. Да, защото ние говорим за проекта. Това е впечатляващо, което виждаме като и като кинематография, и като сезони, както ви казвате, защото вижда се, че това е много дълго правен проект и сложно правен. Но разкажете ни каква е голямата, защото вътре има философска идея във вашия проект и тя трябва да се изкаже. Да, идеята е, че всъщност сме отговорни. Какво ще оставим след нас, на нашите деца, на техните деца, на всяко следващо поколение. Все пак имаме един дом в тази вселена и той се казва планетата Земя. И някак напоследък, колкото и да си мислим, че сме интелигентни, аз не си мисля това категорично. Свързани с цялата информационна система по Земята и така нататък. Всъщност приличаме на един човек, който е влязъл в къщи, докарал си колата в хола, включил е двигателя, затворил е прозорците, хапва пива, хвърля под масата буклуците, обърнал е захранването на чистата с мръсната вода. Разни и такива неща, как ви изглежда този човек? Малумен. Ето това сме всички ние в момента на това кълбо, което всъщност е доста мъничко. Вече за белите, които му причиняваме и вредата. В океана вече има един цял континент, който е от буклук. Как се чисти това? Много добре знаем. И какво от това, обаче, си казвам? Имаме като че ли едно спокойствие, едно мислене, аз го свързвам малко с плоскоземците. Все едно Земята е безкрайна. Да, и надолу само костенурки. Само костенурки, безкрайна, има много въздух, много вода, много природа, а ние можем да хвърляме, да цапаме и да не се интересуваме от това какво ни се случва дори в момента. И всъщност това е основната идея. Разбира се, ние не го правим плакатно, не го правим директно, дидактично, защото това не работи. Ние го правим с нашите средства. Нашето оръжие е чрез средствата на изкуството и на емоционалното въздействие, както чрез музиката, така и чрез киното, визуалните възприятия. Просто искаме да манипулираме емоциите в хората. Ама точно така, тоя манипулация не е само лоша, както сме свикнали. Тя е хубава, тя учи на естетика понякога. За да се замислят. Не плашим само, в никакъв случай. Опитахме се да намерим баланса между красивото и грозното, така че все пак да се предизвика едно такова чувство за собственост към тази планета. Усинът на нас, това е и това, което виждаме, той в грозното има ужасно много естетика, особено ако се снима от хора, които разбират от кино. И то наистина може да проработи. Може да проработи на някакво подсъзнателно ниво. Аз на повече не се надявам. На съзнанието на човека е много трудно да се уповаваме. Така е, там би било наивно. Но на подсъзнанието смея да кажа, че има някакви шансове, има някаква смътна надежда. Включая и музиката. Тя музиката работи на подсъзнателно. Абсолютно е така. Аз мога да кажа, че вече даже съм направил тестове и наистина, особено на младото поколение, тези клипове въздействат точно по начина, по който си представяхме и се надявахме, че ще постигнем в крайния резултат. Аз съм учител в едно училище, където преподавам на едни прекрасни деца от 5 до 7 клас. И направих си експеримент. Пуснах им един от клиповете и ги питах: добре, я ми кажете сега какви емоции, какво видяхте, кое ви хареса, кое не ви хареса. Отговорите, които ми дадоха децата, бяха точно това, което ние търсихме. И всъщност това е един от най-важните компоненти на този проект. Неговата образователна, неговата
неговото образователно свойство, ако мога така да се изразя. Всъщност ние след премиерата ще продължим да работим по проекта, като сме подготвили лекции за различни възрастови групи по училищата в цялата страна. Става въпрос за прогимназията и гимназията, в които приветствам всичките директори на училища, които имат интерес да свържат с нас. Ние вече сме разпратили покана доста от тях. Естествено, в момента заради обстановката е доста сложно с присъствените занимания и посещения, но искаме наистина да използваме този проект като един инструмент, който да възпитава наистина младото поколение. Този проект е специално за тях. Да, защото бъдещето е в техните ръце. Всъщност това е един образователен проект, така да си го кажем. Може и така да се каже. Не, не просто изкуство. Доста нестандартно образователен, но да. Образователен да научи, да се научим малко да мислим, да се грижим, да се грижим за това около нас, защото така се грижим за себе си. Едни такива елементарни уроци да отваряме прозореца, както се казва, когато сме пуснали двигателя в хола. Поне оттам да започнем. Така е, да. Аз трябва, между другото, да похваля много формацията. Похваляте, сега е момента, защото след това... И всички, които участват в нея, като музиканти, изпълнители, прекрасни млади хора, много талантливи и страхотни професионалисти, но много пъти съм снимал с класически музиканти. Никога не съм вярвал, че някои от тях ще дойдат да снимаме при такива условия, на такива места, защото колкото и да е все пак снимачен процес, си беше истинско. Сега, в огъня ходих само аз, без формацията. И слава Богу. И слава Богу, но навсякъде другаде, включително сред вонящите боклуци, включително в изгорялата гора, където потъваш в пепел. И... в пепел. Да, доста концертни дрехи се сипахме този ден. Ами, няма как. Това няма. Беше контраст. Изкуството изисква жертви. Те са облечени като в концертна зала, а всъщност се намират сред случая тези руини, тази изгоряла гора. Та издържаха геройски, включително първите снимки. Първият снимачен ден беше на един небостъргач, на една, видя се в трейлера. Вятър студ на зазоряване. Да. И концертни рокли, токчета. Но заслужаваше си, според мен. Каним финално нашите зрители в неделя в 7 часа в Зала България, казахме, да видят всичко това, което сте направили и събрано на куп в една от най-хубавите ни зали. Да. Искам само да добавя, че този проект също така е част от образователната програма на Софийска филхармония Фортисимо Фамилия и изключително много им благодаря за интереса и гостоприемството. На добър час от сърце желая на проекта, който е смислен и си заслужава и дано има дълъг живот. Много благодарим за поканата. Заповядайте и вие в неделя. Благодаря. С най-голямо удоволствие следват културни акценти за днешния ден, за неделя вече разбрахме. Тази вечер балет Арабеск представя Сидхарт. Спектакълът е по идея на Мила Искренова, нейна е и хореографията. Сидхарта на Херман Хесе излиза преди почти 100 години, през 1922. На санскритски ситха е постигам, а арта – това, което е търсен. Заедно означават онзи, който откри смисъла на съществуването. Героят на романа беседва с Буда, минава през духовно обучение в търсене на истината. Всеки, който вярва в смисъла на живота и в висшето предопределение на човека, е ценен в днешния хаос. Все едно към кое вероизповедание принадлежи, пише Херман Хесе. В спектакъла Мила Искренова поставя акцент и върху тревожното усещане на автора между двете войни и разочарованието му от пътя, по който поема Германия. Мила Искренова използва произведения на Вагнер, популярни мелодии от 30-те и ambient музика. Сценографията и костюмите са на Свила Величко, видеопроекциите на Никола Налбантов. Сидхарта започва в 19 часа на сцената на Музикалния театър. В Театър София се играе Госпожа Министершата. Автор на пиесата е известният сръбски писател Бранислав Нушич. В центъра на комедията са желанията и страстта към властта на госпожа Живка, чийто съпруг е назначен за министър.
Нашата героиня, министерщата, като в сън се събужда един ден с незакърпените си гащи и докато се чуди как да свърже двата края, иронията на случайността я изплюва в министерските селения. И се започва все същата приказка за стълбата, казва режисьорът Недялко Делчев. За ролята си в представлението Лилия Маравиля получава наградата ИКАР през 2014. Участват още Дария Симеонова, Лора Мотишева, Невена Калудова, Росен Белов, Петя Силянова, Ириней Константинов и други. Февруари е българското премиерно заглавие, което можете да гледате в кината в София и страната. Новият филм на Камен Калев, който е сценарист и режисьор, проследява живота на един човек в три възрасти. 8-годишно момче, 18-годишен младеж и 80-годишен старец. В ролите са Иван Налбантов, Лъчезар Димитров, Христо Димитров, Хинду, Коля Добрев. Филмът беше представен миналата година в официалната програма на фестивала в Кан. Днес от 5.30 след обяд в креативното пространство Мисия 23 в София, Фондация за българска литература ще обяви победителите в категориите литература и визуални изкуства на фестивала Малки поетики 2021. Фестивалът е вдъхновен от известния в близкото минало международен литературен фестивал София поетики и има за цел да открива и популяризира млади таланти в областта на различните изкуства у нас. Журите на фестивала са поетите Ксения Михайлова, Ясен Танасов и Румен Баросов. Това беше от нас за днес. Гледайте ни и утре, имаме доста какво да разкажем към края на седмицата. Приятен ден, останете с новините на БНТ.